Здравейте, зрители на VBOX и на YouTube. За жалост, този втори епизод, който започваме с лошата новина, че и Барбо ни отказа, и Мик Ричардс не ще да идва въобще. Никой от тези, които искахме, просто се отказват. Не знам защо са такива курви. Извинявам се, трябва това да го цензурирам. Ще играем с схема, мисля, че това е 4-1-3-2, да. Не, Хесе наистина ще е супер покупка за отбора. Его! Джеси Родригес. Той може да играе като нападател, така че ще е супер покупка, наистина. За Халф, как се казваше той, бе? Забравих името, май го няма това в отбора в момента. Касемиро, бе! То, защото му са и трите имена, аз се чуда. Recently arrived, значи няма как да го вземем. Жалко. Да отиваме вече към първия матч. Защо се ми дава с клавиатура? Това, че сменям сега с клавиатура, не значи, че искам с клавиатура да играя. Добре, Барбо искаше да е титуляр. Барбо получава шанс от отбора. Собашич, Фабиньо, Абденуер, Варан, Корзава, Кондогбия, Окампус, Хамес, Мутиньо, Бербатов и Фалкао. Айде, но да започнем с победа в шампионата. И ето го, Митко Бербатов не ме подведе. Осмата минута повеждаме. Страхотна комбинация между Фалкао, Окампус и Бербатов завърши страхотен гол, топката не са топна въобще. Добре, отбора почна да играе добре. Аз още миналия епизод, последния матч, се усетих, че влизаме в добра серия. Тъй като ги доминирахме последните два матча, жалко, че не спечелихме нито един от предсезонните си матча. Няма нищо обаче. Важно е титла да вземем или купа. Те са две купи, така че според мен поне една ще вземем. Един трофей, ние почти сигурен. Дуспа! Това дуспа, бе, дявол! Негър! Каква дуспа? Чакай. Какво стана по дяволите? Той игра с глава! Ако игра в момента с ръка, това ще бъде голяма глупост на Варан. Как ще играе с ръка? Нали видя как отскочи? Не е възможно да игра с ръка. Те са на спасяване в центъра, точно над голът на врата. Мамка му! Спуснахме в качеството. Но истината е, че те направиха втората част на първото време. Обърнаха, но като в тая атака трябва да се подчертая, че имаше нарушение в началото, да видим сега. Са видели. Вижте как е сблъскан Бербатов, вижте къде му е кръка на халфа. Чист фал. Впоследствие се случва ето това, добавка на диаките и с доминацията, вижте колко доминират на просто, какво направим. Ще трябва да се мъчим сега за хитс. Абе ще ги обърнем, бе. Ще последим до края на първото време, което се случи. Просто защитата е толкова заспала. Няма как да купим Хесе и Касемиро. Просто няма как. Крайни защитници, не нападател. И халфове. Халфове си имаме достатъчно. Това какво центриране беше на Тимо, просто не имам дума. Диабате с два гола или диетите, след да сме. Много лошо. Втора дуспа! Това рефер Негър, къв е такъв нещастник? Какви смисли ми дуспа това пак? Безсмислено е. Просто е безсмислено. Пак някаква измислена игра с ръка, то отборно ще не струва. Защитниците само с ръце могат да играят. Хандбал е такъв спорт за тях. Бербатов поредна грешка, защото те сега и те ще набият пред Валенсия сигурно. Странното е, че ние вкарахме. Аре се! Повърши тая атака, Берба. Връщаме още един гол, взимай топката и имаме шанс за 3-3. Хубава атака. Гол! Димитър Бербатов! 85-та минута, хетрик за Берба. Е, това е. Страхотна атака, Фалкао с асистенцията. След като може би тук трябва да се покаже червен картон на един от защитниците, той дърпаше Фалкао и бяха последни, беше последни в отбраната. Съдията покаже, че ще даде картон. Край на матча
Тривор с 6 гола, хетрик на Берба, с това ще се запомни и с това, че ни вкараха 2 гола, те им бяха от Дуспи. Берба трябва да играеш на матч. Вижте с това схема играхме с края 4 ма в атака. Ферейра, Караско и Дирар влязоха като резерви вместо Хамес и Окампос. Много слаб матч за Хамес всъщност. Чакайте, кой направи стенцията? Една Окампос, една Фалкава, една Кондобя, головете ги знаем. Три по Берба. Нападат ли ни трябва да тези ситуации в такива случаи? Да видим все пак. За Касемиро, да, беше чакан. Той не е толкова. И ако е толкова, го вземе веднага. 21 години. Не, шуми се завърти в главата, че беше към 30 няколко. То Барса май подписаха с него. Така, сега ще подредим отбора и ще дадем шанс на Ривиера да играе. Берба е понеже е във форма. Ще също си Толяр Фалкао, ще получи почивка. Така ще се видим след малко. Ето какъв състав ще използваме, схема 3-4-3 с 4 крила. Хамес, Караско, Ривиер и Джирар. Тримата защита са Абденура, Видал и Варан. Вратара, не, и вратара забрах да сменим. Ще сложим Ромеро един матч да пази. Колко вратари имаме, трябва да ги разпродадем тея. Или под найем някъде. В атака Митко Бербатов, както обещах, шанса даваме и на Ривиер, така като поставяме RW, Туалан и Молтиньо в центъра на халфата линия. Да видим сега ще успеем ли да вземем първата си победа в този кариер мод, едва в петия матч, това е гавра. 1-0, Хамес Родригес в 29-та минута с асистенция на Митко Бербатов. Общо взето те имаха много положение в началото и Серхио Ромеро не просто не спаси от всякъде. Тук Берба от нея веднага пуска на Хамес, който с много добър удар от Кордо 13-14 метра. Матира вратаря да видим. Ромеро направи супер спасение на 20 метра. За сега той наделява в дуела с Басич, който ще е на вратата ми. Страхотен Митко Бербатов, вижте между трима, страхотен over the top through ball към Молчини или Туалан, някой от халфовете и печелим корнер. Та трябваше да бъде гол, ние ги доминираме в втората част на това първото време. Абдернер тук не може да оцели в тук същото време и тя полетя много над вратата. Та трябва да свири край на първото време, просто съдята. Те на натискаха в началото и използват преса. Но освен това, нищо друго не им се получава. Ромеро направи много добри спасявания. Водим на полувремето с 1-0 с гола на Хамес Родригес 29-та минута. Ще направим тази смяна, тъй като Хамес обича да действа, мисля, че под дясното крило, затова или като кам, затова по-добре така. Берба леко са контузи, падна след един корнер и за жалост си... По-точно помислих си, че се е контузил. Но ще го извадим към 60-70 минута и ще караме Валер Жермен, просто защото не трябва да се рискува в момента. Това е знак, че може да се контузим. Края на матча, сега в последната минута може да ни вкарат. Мисля, че Серхи Ромеро без проблем ще стане играч на матча, да видим, ще познае ли. Пак ли Бърба? 9,8. Колко спасяния направи? 13 срещу 4. Вау, бал на Ромеро. Страшен беше наистина днес, супер пич. Спечели предимство пред Чубаши, че Тош вече ще ни титуляра. Оферта и той искаме да го продадем, така че 31 годишен за 1 милион, това си много добра сделка. Но това не е добър. Няма нищо, Ривиер игра супер. Сега за какво го вземе всъщност Тер Штеген, като Ромеро наистина играе добре? Бе няма значение, вам това да има. Па и Тер Штеген е млад. Добре, за този матч срещу Тулуза смятам да направим... Сега ще измисля някаква формация. Състава, с който ще играем с Серхио Ромеро, Фабиньо, Рикардо Карвалю, Варан, Еше Жиле, втори мога да прочета, Ечето, така ще му викаме, Кондобя, Окампос, Ферейра, Караско, Хамес, Фалкао и Валер Жермен, на резервната скамейка, половината с над 30 години и младия Ривиер до тях. Ай, този матч ми изгледа лесен.
Не знам за какво. След като бихме толкова трудно, е па и Ромеро е в супер форма. А, както си мислих, че Ромеро ще го спаси, изведнъж... След там нямаше ли засада ми интересно? Е, гледайте то. Не, Фабиньо я покрива. Там към е. Това беше на 3 метра зад всички останали, а Фабиньо още са назад. Фабиньо напрецака много здраво. Аз искам да дам шанс на другия... На Раджи искам да дам шанс, обаче пък съм включил Фабиньо, не съм се усетил явно. Фабиньо сега пробива. Центриране на Фабиньо, там е Фалкао! Гол! В 9-та минута, номер 9 се разписва. Добре, бързо отговорихме. Не е зле. Дуспа. А е най-накрая ние да спечелим Дуспа. Това трябва да е червен картон, по моето мнение, тъй като вижте бяха... Ау, червен картон е последен в отбраната. Естествено дали да дава друг въпрос. Сега ми е интересно, какво има повече. А, дай Фалкао ще бие. Къде? Ай, Джаз. И гол! Победихме в 22-та минута, обръщаме мача, след като губихме в 5-та минута, 9-та Фалкао изравни и 22-та от Дуспа Фалкао ни дава отново пред нас. Видишме, че и той ще кара хетрик, както Берба. Да видим. Край на първото по време. Два гола на Фалкао ни дава предината. И ние ги доминираме вече, човек. Айде все пак се опаква, че са ни дали Дуспа. Какво толкова в една Дуспа? 3-3 свършихме с едни, които имаха две Дуспи. Но там нищо няма да кажа, естествено. Коментатори. 3-1, Валер Жермен. След невероятен спринт на Караско, който... Ферейра Караско, който накрая достигна до топката и успя, вижте какъв пас. Вратаря защо не излезе, не знам, няма извлечение, ние бием, така че не му интересува за те, защо вратар не издава. Хамес, мисля, че направи една асистенция днес. Изморен е момчето, даваме му малко почивка, колко малко, 20 минути, за да е готов за последния матч от епизода. Край на мача, втора победа за Цугата с този път с 3-1, пак гол на Фалкао, един на Валер Жермен. И днеска тази победа, както и очаквано, Ферейра Караско играч на мача. Добре, Ромеро пак прави повече часяни от другия вратар, така че мисля, че той е един от кандидатите за вратар на годината. И ще стане един от кандидатите. Последни мач от епизода е с... Всъщност и този епизод ще бъде само 3 мача. Защото сега е последния ден от трансферния прозорец, да се свършим работата. Крушел ще бъде тъйта Тер Штеген все пак. Трябва ни вратар и затова ще направим така с Обашич да съм маха. Много вратари ще станат изведнъж. Къде си? Си на 28, така че... Плата правим с Оби. Да, да някой ще го искам. Пак, за всеки случай. Така, напредваме да видим... Еми, какво искаш ми кажи поне, бе, идиот? Плет, чакай, тук две години му да даваме. Присъда. 77 700... Е, няма ли така да е попърсем все? А, няма милион да го даваме за плата. Ало. Йо да не сме ти ПСЖ. Не, ние сме Монако, ние имаме повече. Какво искаш? 4 години, добре. Искаш Крушел да си. А, ти неговият отбор дори го продаде, обаче той не ще да дойде. Мама ти те идва. Чай, 80 хиляди ти давам. Помисли много добре си. Марк Андре Тер Штеген. Той идиот ли е или какво? А, кой вратар тогава сега се набележим? Куртуа няма как да стане по проста причина, че е под наем в момента в Атлетико. Та няма как да вземеш някой под наем. Вижте лига някакъв вратар.
и говори с нея, така за Асмир Бегович. Не, топа е сменил отборите без това. Е, значи човек, нямаме никакъв късмет. Деян Илиев, това българин. Странно. Как се кажеш и това? Не Асмир Бегович, някакъв... Аске Лайнен също е добър, обаче. По-млади няма ли? Михел Ворн, Газанига, Майанига. Давид Дехея, бе. А, ти аз как го пропуснах. Да го видим къде е Давид Дехея, 22 годишен. А го питаме колко ще струва. И се включим, ако има нови оферти. Когато има оферти. То според мен целият ден е веднага се почва, защото преди час. И тази оферта... Добре, колко струва Давид Дехея. И да, ама толкова. Може би единствено... Не, чакай, 29 милиона. 3 милиона по-малко. Е, тук е импортен, при нашия крушел, дано това да изиграе роля. Добре. Продали са Очоа. То Очоа не е добър в играта. Дехея приема супер. Крушел, аре дано да приеме още първи път. И това ще бъде иначе, да видим. Искам да ги продадем тези нещастници, бе. Знаете колко хора са това в нашия отбор? Те са пълни нещастници от Man United. Никой не ще... Въобще... Ай, clean sheet бонус 5%. Това не ще видно, че да каже голямо влияние. Един вратар ни трябва, бе. Толкова ли па много искаме, бе. Махаме за чао Шабер. Да, това вратар 35 години. А как в никакъв случай няма го проблем, баш па има. На Реал. Не чакайте, ще ги изграем сега. Не, няма да се гаврим в Окал, ще остане поне един сезон тук. Добре. Еми, много искаш да видя. Кати отбора, взеха парите и сега. Ай, даваме ти една година само. Ай, не, то това е много малко. Че е тога. Да видим, сега какво ще отговори. Кой вратар има друг от... Който много лесно ще приеме, бе. Толкова ли сме отлича да предлагаме на Силвър контракта, ай. Пантелеймон. Нали така скажеш? Толпа не е млад. Па, ти отбора, де, ще бъдем, ще станем с тея. Просто е. Никой не ще да приеме, така че нямаме друг избор. Еми, това е. Я да видим, ако има оферта, само да не е за Фалкал, не? Така, друг искам да продам. Така, махаме ги. А, добре. За да има място за белгийските юноши. Те пък откъде има толкова пари? Много странно. Така се завършва трансферния ден. Варан е третата най-скъпа придобивка. След Левандовски и други да го забрави. Тя го взима май. Ето ги юношите. Това веднага взимаме. Това е просто... Фьючер фаспорс. 93 потенциал. Вау. Чао, чао, до другия път.